Булчански магазин Мечо Омуртаг ви пожелава да изживеете красива сватбена приказка за вашата чиста любов, съвместно щастие и светло бъдеще. Цветът на сватбената рокля е от изключително значение за останалата част от детайлите за вашата сватба. Ако решите да сте в бяла булчанска рокля, трябва да знаете, че изборът ви ще диктува цвета на сватбените покани, интериора, цветята и украшенията. Когато избирате булчанска рокля, е необходимо да обърнете внимание на модните тенденции. Това прави за вас булчанският магазин Мечо Омуртаг. Всяка жена желае да бъде принцеса в изящна сватбена рокля, съобразявайки се с последните модни тенденции в този бранш. Магазин Мечо ви кани да изберете своята мечтана сватбена рокля и аксесуари към нея, за да превърнете вашата сватбена мечта в реалност.